Така, първо в 9 клас започваме с вероятности. Първо, термините невъзможно, случайно, достоверно събитие. Невъзможното е, когато вероятността е 0, достоверното, като вероятността е 1. Случайното е, когато вероятността е между 0 и 1. След това, събития, събитията може да са две събития, може да са съвместими или несъвместими, може да са и зависими и независими. Ако са съвместими, примерно, нека вземем събитията сбор 7 и на едното зарче да се падне 6. Тези двете събития са съвместими, защото може сбора да е 7 и на едното зарче да се падне 6, примерно 6 и 1. Или 1 и 6. А, Съответно, несъвместими са събития, които няма как едновременно да се случат. Ако върнем две зарчета и сбора е 12, няма как на едното да се е паднало 2. Тоест събитието хвърляме две зарчета и на едното се пада 2 и събитието хвърляме две зарчета с сбор 12, няма как да се случат едновременно. За да проверим, т.е. формулата, която проверява дали две събития са несъвместими, или са съвместими, е дали сечението на двете събития е празно множество, т.е. дали вероятността да се случи сечението е 0. Ако вероятността да се случи сечението е 0, значи са несъвместими. Ако вероятността не е 0, значи са съвместими. След това, зависими или независими. Това е съвсем различно от съвместими и несъвместими, но звучат сходно, така че внимавайте кое от двете ви питат. Ако са независими, това значи, че едното, дали ще се случи или не, не влияе на вероятността другото да се случи или не. Понеже това понякога е трудно да се прецени, най-добре е да използвате формулата, че вероятността за А по вероятността за Б е вероятността за това да се случат А и Б едновременно. Да вземем горните две събития и да видим дали са зависими или са независими. Да вземем първо второто. Вероятността да се падне сбор 12 е една 36. Защото сбор 12 е само 6 и 6, което са една комбинация на двете зарчета от общо 36 такива. За да се падне на едното да се падне двойка е 11 от 36. Защо? Ами защото може да се падне двойка на първото, това са 6 възможности, и двойка на второто, това са 6 възможности. И сега ще кажете 12. 12 добре, ама то е едната възможност 2-2, да се падне 2 на първото и 2 на второто. Сте броили и към първите и към вторите зарчета. Тоест трябва да я извадим, защото е преброена два пъти. 11,36. След малко ще видим и друг вариант да го преброим това, но виждаме, че това не е равно на вероятността 0 да се случат двете събития едновременно. Вече говорихме, че няма как това и това да се случат едновременно. И понеже произведението на вероятността на А и вероятността на Б не е равно на вероятността на А и Б, събитията са зависими. Тоест това дали се падне с Бог 12 зависи от това дали едното се е паднало от двойка. За първото събитие обаче, да сбора да е 7 и едното зарче се падне 6, изглежда, че също са зависими, а се оказва, че не са. Ето и сметката. Нека А е събитието да имат сбора двете зарчета 7, а пък Б да е събитието на първото от двете зарчета, на червеното зарче, да се падне шестица. И сега, пак си пишем нашата формула за независимост, вероятността за А по вероятността за Б, вероятността за А и Б. Ами да видим. Сбор 7 имаме, когато имаме 1 и 6, 2 и 5, 3 и 4, 4 и 3, 5 и 2 или 6 и 1. Това са 6 възможности от общо 36 възможности. Или една шеста. Вероятността за B, т.е. червеното зарче се падне 6, е една шеста. Защото за червеното зарче се падне 6, това е едно от 6 възможности, пък на другото на синьото, каквото и да се падне, за нас няма значение. Тоест, имаме една шеста вероятност червеното зарче да се падне 6. Да, не, ама какво е сечението на двете? Тоест, кога сбора е 7 и червеното зарче се е паднало 6, ми само когато червеното е 6, синьото е 1. Тоест, това е една възможност от общо 36. И една шеста по една шеста наистина е една 36. Тоест, двете събития са независими, което е доста интересно. Но затова казвам, че две събития може да изглеждат зависими, в крайна сметка се окаже, че не зависите едно от друго. Затова проверявайте с формулата. След това, противоположно събитие, примерно ако нашето събитие А е сбора от двете зарчета да е 7,
противоположното събитие, а с чертичка отгоре, е сбора да е различен от 7. И тук формулата е, че вероятността да не се случи А е 1 минус вероятността да се случи А. А, Ако си спомняте тук тия 11,36 на поне едното зарче да се падне двойка, т.е. да се падне поне една двойка, ние казахме, че са 11,36, но сега може да го сметнем и по друг начин. Да видим вероятността да поне едното да е двойка е 1 минус вероятността да няма нито една двойка. Защото или има двойка, или няма двойка. Ако не е вярно, че има двойка, значи няма двойка. Съответно, от всичките възможности вадим тези без двойката и получаваме тия с двойката. Но кои са тия без двойката? Без двойката са първото зарче да е не двойка, т.е. 5 от 6 възможности. Второто зарче и то да е 5 от 6 възможности, всичко без двойка. Значи 5 чести по 5 чести, 25, 36. 1 минус 25, 36, точно нашите 11, 36. И последна формула. Видяхме една, две, три формули. Тази четвъртата, когато се говори за или, най-често се използва, вероятността да се случи А или Б е вероятността за А плюс вероятността за Б минус сечението. И ето пример. Имаме две зарчета, А-то да е сбора 7 и Б-то е двете да са равни. Тогава, ако въпросът е каква е вероятността да имаме сбор 7 или двете зарчета да показват равни числа, може да го сметнем по тази формула. Вероятността за А или Б е вероятността за А плюс вероятността за Б минус сечението. Вероятността за А, сбор 7, вече гледахме, че са 6, 3, 6. Вероятността да са еднакви, пак са 6, 3, 6, защото 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 и 6, 6. И ще извадим, а всъщност няма да извадим нищо, защото тия двете събития няма как да се случат едновременно. Тоест в случая е 0. И събитията са несъвместими. Нали така? Значи сечението е 0. Но, принципно, ако можеха двете да се случат едновременно, щяхме да извадим каквато е вероятността да се случат едновременно. И 636 и 636 и една трета. Ето три задачки, които да пробвате. Пак паузирайте, помислете малко и след това ще видите решенията. Ето. Ако искаме поне една петица, вече видяхме 1 минус вероятността да няма петици. 1 минус 25, 36 и 11, 36. Това е вероятността да имаме четно число или тура. Ами, четно число плюс тура минус вероятността за четно число и тура. Четно число е половинка, тура е половинка и вадим една втора по една втора, което е вероятността хем четно число, хем тура. Станаха 3 четвърти. И накрая, независимо ли са събитията А и Б, ако А е 0,2, Б е 0,5 и А и Б е 0,1, ами сметнете, че това по това прави това. И когато равенството е вярно, значи са независими. Това е малко странно, че е вярно, значи са независими. Нали, ако е вярно, не са зависими. Тоест, независими са. Продължаваме с функции. Първо, какво е функция? Ами, най-добрата асоциация за функция според мен е месомелачка. Взимаме една месомелачка, виждате ли сте месомелачка? Слагаме нещо вътре и месомелачката бръмчи, бръмчи, бръмчи и изкарва нещо друго. А, Като, нали, в зависимост от това какво сложим, месомелачката ще изкара нещо конкретно. Нали, ние предварително може да преценим какво ще изкара месомелачката, като сложим нещо вътре. Слагаме свинско месо, очакваме свинска кайма. Слагаме телешко месо, очакваме телешка кайма. Слагаме камъни, очакваме надробени камъни. Слагаме вода, очакваме пак вода. Но месомелачка, слагаме нещо и то ни вади друго нещо. Може и същото нещо. Не. Слагаме нещо, то вади нещо определено. Всеки път, като сложим свинско месо, то ще ни извади свинска крема. Всеки път, като му сложим вода, то ще ни изкара вода. Това, което слагаме в функцията, наричаме аргумент. Това нещо е аргумент. Като понякога има ограничение за това какъв може да е аргумента. Примерно, ако функцията е 1 върху х плюс 3, аргумента не може да е минус 3. От друга страна, имаме
това, което излиза от месомерачката, това, което излиза от функцията, функционалната стойност. За нея също имаме някакви ограничения. Примерно в случая функционалната стойност не може да е 0. Та, в общи линии това е така на простичък език обяснено какво е функция. Сега два типа функции имаме. Едната функция е линейна. Два типа функции се изучават в девети клас, иначе има много типове функции, но в девети клас изучаваме два типа функции. Едната функция е линейна. Тя е от вида f от x е ax плюс b. И след това имаме квадратна от вида ax квадрат плюс bx плюс c. Като линейната функция е по-простичка и за да построим линейна функция, просто трябва да си харесаме две точки. Вземете си функцията 2х минус 1. Аз казах 2, ма честно казано си построите 3, да не вземете да не сбъркате някоя от трите стойности. Може би е по-добре, но 2 са достатъчни. Аз ще взема 0,1,2. При 0 е минус 1, при 1 е 1, при 2 е 3. Нали? Заместваме хикс с 0, 2 по 0, 0, минус 1, минус 1. 2 по 1 е 1, 2 по 1 2, минус 1 1. 2 по 2 2, 2 по 2 е 4, минус 1 3. И ако искаме да построим графика, просто си слагаме тези точки на графиката и трябва да излезе права линия. Съответно, ако не излезе права линия, вероятно сме сбъркали, невероятно, ми сигурно сме сбъркали някоя от стойностите. Така. Ето я едно, едно. Ето я 2, 3. И наистина нашата графика на линейната функция е ето тази права. Обратно, ако ви е дадена права, вземете си две точки и за тия две точки създайте линейна система линейни уравнения, която след малко ще видим, ще припомним как се прави. По-интересна беше квадрат. Линейната функция има този странния случай, в който А е 0. И тогава f от хикс е просто b. И тогава е хоризонтална. Но другото, което забравих да спомена е, че пресечната точка на линейната функция с y оста винаги ще е свободният член. Тоест в случая ще е минус 1, а принципно ще бъде бето. Това е вярно и за квадратната функция, пак ще е свободният член. Тоест, ако имаме една квадратна функция, пресечната точка с y оста ще е c, колкото и да е c. За квадратна функция имаш още доста неща. Примерно, в зависимост от това дали ато е положително или ато е отрицателно, функцията е усмихната или е намръщена. Усмихната, ако е по-голяма от 0, намръщена, ако е по-малко от 0. А, Също така, за да определим, нали, да нарисуваме, да начертаем една квадратна функция, ние не можем да я начертаем супер точно, но нещата, които трябва да и направим, за да се счита, че сме си свършили работата, е да и намерим пресечните точки с хиксоста, да и намерим пресечна точка с y и да и намерим върха. Като върха беше най-интересното нещо, то е най-малката или най-голямата стойност на функцията, т.е. най-ниската или най-високата точка, в зависимост от това дали е намръщена или усмихната. Не, кое е усмихната е най-долната точка, ако е намръщена е най-горната точка, най-голямата стойност. Хикс 1 и 2 се намират по същия начин, по който квадратно уравнение, така че няма да ги коментирам. Цето видяхме през следващата точка с y коста е просто свободният член. Но новото нещо за квадратната функция е върха. Хикс координатата на върха е минус b върху 2 пъти а, което между другото е точно по средата между хикс 1 и хикс 2. Нали, тя параболата е симетрична точно относно тази така наречена осна симетрия, която минава през върха. А пък за y координатата на върха бихме имали минус d върху 4a. Внимателно, че това е d, не е корен от d, това си е нормалното d. Тоест, обикновено сте свикнали, като говорите с дискриминанта, директно да коренувате. Не.
Това си е стойността на дискриминантата преди да бъде коренована. Но също така е и функционалната стойност на функцията при аргумент x от 2. Тоест, ако заместите с x от 2, ще получите y от 2. Това беше квадратна функция. Ако искате, харесайте си произволна квадратна функция, опитайте се да и намерите тези неща. После я познайте през Desmos и Desmos ще ви я начертае. И ще видите дали сте прави. Сега тук виждате, че тази не пресича хиксоста. Това е защото дискриминантата е по-малка от 0. Не всички функции квадратни, които дискриминантата им е по-малка от 0, те няма да пресичат хиксоста, защото нямат решение. Но ако бях написал минус 5, айде минус 6, може да намерите и върха. Пресечните точки по-скоро няма да успеете да ги намерите по този начин, ама да, познайте ги през калкулатора с корените, ще излязат горе-долу колкото са писали тук. Така, а, статистика. За статистика тя беше сравнително малък раздел, все пак има някакви интересни неща, особено ако сте позабравили, има доста интересни неща. Модата ще е най-често срещаното число. Средното аритметично го знаете от 6 клас и 5 клас. Терминът вариационен ред беше да ги подредим по големина, започвайки от най-малкото. След което имаме медиана, което е числото по средата във вариационния ред. Обаче това беше малко, как да кажа, беше малко по-странно, когато са четен брой числа. Като са нечетен брой числа е много лесно. Тоест, ако са видени числата 3, 1, 3, 2 и 9, първо ги подреждаме по големина, 1, 2, 3, 3, 9, и след това взимаме средното. Като ако забелязвате, средното е третото от общо 5, което е малко странно. Винаги ще бъде n плюс първото върху 2. Тоест имаме 5 числа, правиме 5 плюс 1, 6, върху 2, 3. Имаме третото число. Не, че числото е 3, ми това е третото по трето число. Тоест медианата е 3. Ако са 100 числа, айде ако са 99 числа, че говорихме за нечетно до сега, средата била 99 плюс 1, 100 върху 2, 50. Значи от 99 числа медианата е 50-то число. По-странно става за медианата обаче, ако са четен брой. Примерно ето тези 8 числа, те вече са в вариационен ред, но въпросът е къде е медианата. И ако видите къде е средата на тия числа, тя е ето тук, по средата между 3 и 4. Съответно, за да намерим медианата на тези 8 числа, взимаме средните две, които са около средата, и им правим средно аритметично. Тоест медианата на тези 8 числа, на тези четен брой числа, е числото 3,5. Ако са нечетен, ще има точна среда. Ако са четен, няма да има точна среда и трябва да направите средното аритметично на средните две. Последно, когато имате средно аритметично обаче при групирани данни, ето примерно, имате някакъв клас, в който имате 5 човека на по 12 години, 20 човека на по 13 години, 2 души на по 14 години. Тогава, за да намерим средната възраст на тези 27 човека, ще съберем всичките възрасти и ще разделим на брои. Обаче за по-лесно, просто ще направя 5 човека по 12, т.е. сбора на всички хора на възраст 12 е 5 по 12 60, сбора на всички хора на възраст 13 е 20 по 13, което е 260, и на всички 14 годишни сбора е 28. Съберете тия 348, обаче това число 348 ще го разделя не на 3, те са 3 категории хора, но реално броя на хората е 27. И ако ги бяха написали в редичка, виждаме, че точно 27 числа ще излязат. Тоест има логика да разделим на 27. Ако съберете тия числа по-отделно, пак ще получите 348. Просто доста по-бавно. Така че, като имате средно аритметично пригрупирани данни, внимавайте първо да намерите сбора на всичките неща, като умножите броя на нещата по конкретното число. Броя на колко пъти се среща число 12 по самото число 12 и така нататък. И събирате и после да разделите на правилното нещо, а не на броя редове. Колкото се получава. Добре. Линейни системи, линейни уравнения. Първо, ако имаме
една система, тя може да е определена или неопределена, може да е съвместима или несъвместима. Ако е неопределена, това значи, че има безбройно много решения. Примера е, да кажем, 2х минус y е 1 и 4х минус 2y е 2. Ще забележите, че тия двете уравнения са едно и също нещо, просто умножено по 2, което значи, че нямаме достатъчно информация, за да намерим едно решение. Нали, ние може да намерим безбройно много решения, но те са решенията на първото. Тоест, примерно числата 1 и 1, 2 и 3 и така нататък. Всичките са решения. А, тази система е неопределена. От друга страна, несъвместима би била система, за която двете уравнения, нали, едното го умножаваме по 2, получаваме другото, ама с разлика някакво число. И виждаме, че тези двете няма как да имат решение, защото ако това е вярно и го умножим по 2, ще получим това нещо да е равно на 2. Тоест 2 ще е равно на 3, което не е вярно. Ако се замислим графично как изглеждат тия двете, тази изглежда просто две черти, една върху друга. Тоест една и съща черта два пъти. Една и съща права два пъти. А пък тези двете ще са две успоредни прави, които няма да се пресекат. Нали, решенията на една система линейни уравнения е пресечната точка на двете прави. А тези нямат такива. Така че това тук има безбройно много решения, макар че не всяка двойка е решение. Примерно и двойката 0,0 ще видите, че не е решение. Но за всяко хикс съществува y, такова, че да е вярно. А пък тази тук е несъвместима, решения няма. Вече ако системата не е неопределена и не е несъвместима, тогава може да я решим по два начина основни. Всеки от двата работи, но по-нататък, като говорим за системи от по-висока степен, ще ни е по-важно да използваме и двете. В случая, което и от двете да хванете, би трябвало да излезе. Чрез събиране, идеята беше да елиминираме едната променлива и за целта трябваше да изравним коефициентите. Примерно искам да изравня коефициента пред хикс, тук по 3, тук по 2. 6х плюс 9y е 21 и 6х плюс 4y е 16. Извадете, 5y е 5, y е 1. Но това не е края. Тоест намерили сме y равно на 1, но не сме решили задачата, защото ние трябва да намерим двойките хикс и y, които изпълняват системата. Затова заместваме в едно от двете уравнения. Няма много значение кое. И ще получим, че 3х плюс 2 по 1 е 8, т.е. 3х е 6 и хикс е 2. Тоест отговора, който ще запишем, е хикс y е 2 1. Така. А, това беше чрез събиране. Това е чрез събиране, това ще го направим чрез заместване. Защо това ще го направим чрез заместване? Защото y вече е представен чрез хикс. И аз мога директно да си мушна този y, като израза чрез хикс, във второто уравнение и ще получа 2х плюс 3 пъти по 3х плюс 2, 17. И 9х, 2х плюс 9х плюс 6 е 17, 11х е 11 и хикса е 1. Отново не сме готови. Тук обаче ще заместя в това, което съм заместил, защото веднага ще ми даде y. Y е 5. Тоест отговор xy е 1,5. Така. Продължаваме с системи уравнени от по-висока степен, нали, в случая на само квадратни, но тук там може да срещаме и от още по-висока степен. Вместо да обяснявам видовете, просто пробвайте, нали, паузирайте видеото, пробвайте всяка от тия 6 системи. Повечето съм ги откраднал от сборника на Веди. А, да пробвайте всяка от тия 6 системи и вижте дали може да решите всяка от тях. Съответно, ако някоя не можете, пуснете видеото и вижте как аз се решавам, а пък накрая хубаво да си сверите и отговорите, да видите дали сте получили всички верни отговори. Добре, айде да се захващаме за работа. Започваме с първата система.
Директно виждаме, че тук хикса е 3 пъти y плюс 4 и може да го заместя тук. Тоест, имам 6 пъти y квадрат минус 3 пъти y плюс 4 цялото на квадрат. Нали, заместихме хикс с 3y плюс 4, значи хикс квадрат е 3 пъти y плюс 4 цялото на квадрат. Плюс 4 по 3 пъти y плюс 4 по y е 4. Тоест, получаваме 6y квадрат минус 9y квадрат плюс 24y плюс 16 е 12y квадрат плюс 16y да е 4. Тук оставих го това в скоби. Ако можете директно да го разкриете и тия трите да ги направите минуса, добре. Но внимателно, защото да не стане някой гаф. 6y квадрат минус 9y квадрат, но плюс 12 плюс, плюс 12y квадрат. После имаме минус 24y и плюс 16y. И накрая това е минус 16 и още 4, като прехвърлим от друга страна, минус 20. И станаха 18 минус 9, 9y квадрат, минус 8y, минус 20 е 0. Което може да го направите с дискриминанта, но аз ще го видя, че е 9y квадрат минус 18y плюс 10y минус 20. И получихме 9y по y минус 2 плюс 10 по y минус 2, т.е. 9y плюс 10 по y минус 2. Тоест не е равно на 0, т.е. y1 е двойка, y2 е минус 10 девети. И това не е края. Заместете в това, което сте започнали. Тоест, ако y е 2, то x ще бъде 3 по 2 плюс 4, което е 10. Тоест, едното решение е 2, 10. А другото е, ако y е минус 10 девети, пак заместете тук. И ще получите, че x е 3 пъти по минус 10 девети плюс 4, което е минус 10 трети плюс 4 или 2 трети. Тоест, финален отговор xy 10 xy е 2 трети и минус 10 трети. 10 девети. Това е първото. За второто, забележете, че директно хикса е минус 3 или y е 7. Нали, защото нещо по нещо е 0, или първото е 0, или второто е 0. Съответно, ако първото е 0, ако първото е 0, т.е. хикса е минус 3, заместете в горното, ще получите y квадрат плюс 3 пъти y, нали, хикс като е минус 3, минус 3 е плюс 3y и минус 18 да е 10, т.е. y квадрат плюс 3 пъти y минус 28 е 10. И това тук ще бъдат 4 минус 7, да кажем. Май съм прав. Да, съответно, ако пък y е 7, заместете горе и ще получите 49 минус 7 хикс и минус 2 пъти хикс квадрат да е 10. Прехвърлете всичко дясно, 2 пъти хикс квадрат плюс 7 хикс а, минус 39. Е така. И това, ако не е 3 по 13, т.е. 0 е 2 хикс квадрат плюс
13 хикс минус 6 хикс минус 39. Нали, отново, ако не обичате да го правите така, направете си го с дискримината, няма никакъв проблем. Хикс по 2 хикс плюс 13 минус 3 пъти по 2 хикс плюс 13. Или 2 хикс минус 3 по 2 хикс плюс 13. Съответно, хикса е 3 или хикса е минус 6,5. И решенията са 4 на брой. Минус 3, 4. Минус 3, минус 7. И след това 3, 7. И накрая минус 6,5, 7. Така, това бяха първите две. Сега за вторите две. Може би няма да решавам всичко чак до края, но поне да ви дам идея. Това тук, ако забелязвате, е точен квадрат. Тоест, имаме 2 пъти хикс плюс y, цялото на квадрат, да е 256 е 16 на квадрат. И съответно тук имаме два случая, 2 хикс плюс y да е 16 или 2 пъти хикс плюс y да е минус 16. И от тук може да се изразите y, което примерно ще е 16 минус 2 пъти хикс. Или ще е минус 16 минус 2 пъти хикс. И решавате нататък. Тоест, след като получите y е едно от тия двете, заместете във второто уравнение, решете го като квадратно, заместете нали, отговора в това и сте готови. Ако искате да проверите, пуснете го през Wolfram, ще излезе. Пуснете го през Wolfram Alpha, Wolfram Alpha ще ви каже какво трябва да се случи. А, След което, затова тук в първото забелязваме, че имаме само променливата хикс, съответно директно може да си го решим. С квадрат. А, абе, единица и минус двойка. Пак дискримината. И оттам вече, като сме го решили да е единица или минус двойка, хванете и го заместете във второто. Ще получите по още две решения за всяко, може би. Ако дискримината да е положителна. А, Това тук е по-сложничко, но това първото се нарича хомогенно. Хомогенно, защото всичките едночлени са от втора степен и съответно и, нали, това е нула, т.е. няма свободен член, защото той, ако има свободен член, няма да е от втора степен. Съответно, тактиката тук е да разделим на y квадрат и да получим хикс квадрат върху y квадрат минус 7 хикс върху y плюс 10 е нула. И след това ще положим хикс върху y да е t. И така ще получим t квадрат минус 7t плюс 10 е 0. И тето е 2 или 5. Откъдето може да получим, че хикса е 2 пъти y или хикса е 5 пъти y. И тези двете неща хващаме и ги заместваме във второто уравнение, за да получим две квадратни уравнения, които решаваме. Оттам намираме колко е y, откъдето пък после намираме и колко е хикс. Но да, това е малко по-интересно, малко по-сложно. Ако едното от двете уравнения, всичките му неща са от втора степен, разделете на примерно y квадрат, може и на x квадрат и ще получите зависимост между x и y. И за финал, това е доста интересно, аз нямаше да го сложа в ООП-то, но след това го видях в едни таблици за подготовка, та реших, че може би има смисъл. Два похвата тук ще предложа. Единият похват е да хванете това и да го множите по 2 и да го съберете с горното. След което да го хванете това да го множите по 2 и да го извадите с горното. И ще получите хикс плюс y и хикс минус y на квадрат. Откъдето можете да стигнете до хикс плюс y и хикс минус y. Това, което може би е по-лесно в случая, е да кажете, че нали, едно стандартно полагане е, че x плюс y да е a, а пък x по y да е b. Тогава x квадрат плюс y квадрат, нали, гледахме го във формулите на Виет, че
хикс квадрат плюс 2 пъти хикс y плюс y квадрат минус 2 пъти хикс y. Говоря за хикс квадрат плюс y квадрат. Тоест, това е а квадрат минус 2 пъти b. И така ще получим системата а квадрат минус 2 пъти b да е 13, а пък бето ще бъде 6. Заместете и ще получите, че а квадрат е 25, откъдето а е плюс минус 5. Тоест, хикс плюс y е или 5, или минус 5, и там като прехвърлите y отдясно и заместите, ще получите каквото трябва. Но да, ако е симетрично относно хикс и y, често пъти това полагане хикс плюс y да е нещо, а хикс по y да е ново нещо, ще ни помогне. Това са системите уравнения от по-висока степен. Пак казвам, ако искате да си проверите отговорите, пуснете ги през Wolfram, то ще ви каже. Както и за всяка друга система, ако я пуснете през Wolfram, ще ви я каже. Ако се чуете как да ги въведете двете, буквално може да напишете едното and другото и ще стане. Така. А, Подобни триъгълници. Сега, подобни триъгълници започваше с теорема на Талес. Като теоремата на Талес, вие като знаете подобни триъгълници няма да използвате твърде много, но една често срещана грешка в теоремата на Талес беше като пуснете, примерно, това е 4 и това е 3 и това е 2 и колко е това. И хората казват, ами 4 към 3, 2 към нещо си, значи това е 1,5. И това разбира се е пълна глупост, защото тази очевидно е по-къса от тази. Тоест няма как да е 1,5. Но това е тази грешка, която се случва при Талес, защото ние сме свикнали парченце към парченце, парченце към парченце. Ама всъщност 4 към 3 трябва да е цялото 6 към тази отсечка. И тази отсечка е 4,5. Това е хубаво да внимавате, че не, то се вижда и от подобни триъгълници. Този триъгълник е подобен на този. Но внимавайте, че като правите талес напречните, за да им намерите отношението, трябва да взимате цялото. Не може да вземете само частичка и частичка. Така, напомням, че талес работеше и кръстосано. Тоест, ако имаме две прави, които са успоредни от двете страни на този ъгъл, това към това пак се отнася както това към това, пак се отнася както това към това. След това, признаците за подобие. Признаците за подобие малко се мешаха с признаците за еднаквост, защото първи признак за еднаквост беше две страни ъгъл между тях. Първи признак за подобие е два ъгъла. Докато втори признак за еднаквост беше два ъгъла и страна, а втори признак за подобие е две страни в отношение и ъгъл между тях. Просто, нали, първи признак за еднаквост отговаря на втори признак за подобие, първи признак за подобие отговаря на втори признак за еднаквост. Що? Защото може би най-лесно първият признак за еднаквост е най-лесен, първи признак за подобие е най-лесен. И така са решили да сложат първия да е най-лесен. Не съм сигурен. Трети признак, слава богу, поне е три страни в отношение, т.е. тук промяна няма. И четвърти признак там, признак за една наподобие на два правоъгълни триъгълника, пак катет и хипотенуза в отношение и прав ъгъл. Да. Но най-вече, ако описвате, първо е хубаво да кажете по кой признак са подобни и второ, като го казвате, внимавайте да не объркате първи и втори признак от спомените си за еднакви триъгълници. Сега, следващото беше основно свойство на глуповящата. Като имаме глуповяща, основното свойство беше, че това към това се отнася както това към това. Тоест, ако имаме А, Б, С и Л, това е глуповяща, тези парченца са Б, А
М и Н, то тогава Б към М е А към Н. И съответно пък Б към А е М към Н. Това беше основното свойство на глуповящата. Като беше важно да си спомняме, че основното свойство на глуповящата работи и за външната глуповяща, не само за вътрешната. Тоест, ако аз си пусна в един триъгълник външна ъглополовяща, свойството си е вярно. Да кажем, ето го триъгълник АБЦ и външната ъглополовяща CL. Отново имаме, че АЦ към БЦ е АЛ, БЛ, което изглежда доста по-странно, нали? АЦ към БЦ е АЛ към БЛ в случая. Но пак е вярно. Нали, ако ви дадат нещо по-сложно за глуповяща, вероятно ще бъде свързано с, нали, за основно свойство на глуповящата, вероятно ще бъде свързано с външната глуповяща. Така, нататък, като говорим за подобни лица, нали, внимателно, защото коефициента на подобие се дигаше на квадрат. Тоест, ако имаме един неравностранен триъгълник с страна 1 и един равностранен триъгълник с страна 2, отношенията на страните им са 1 към 2. Обаче отношенията на лицата им са 1 към 4. И ако си спомняте от средна отсечка, ако построим това, наистина ще видите тук 4 еднакви триъгълника с 1, 1, 1, 1. Тоест, внимавайте, че отношението на подобни на лицата е квадрата на отношението на страните. Ако коефициента на подобие е k, е S1 към S2 k квадрат. Така. И как да кажа, най-стандартната задача, тази, която най-често се вижда за подобни триъгълници и същевременно сравнително трудничка, имате някакъв триъгълник и в него е вписан някакъв четириъгълник. Дали ще е квадрат, дали ще е правоъгълник, дали ще е ромб, аз ще направя с ромб. Ама може да е всичко. Тоест, вписвате по някакъв такъв начин един четириъгълник в триъгълника, давате някакви дължини на отсечки и трябва да се реши задачата. Тоест, даден е ромб, вписан в триъгълника ABC, в триъгълника ABC е вписан ромба AMNP, като M принадлежи на AB, N принадлежи на BC, P принадлежи на AC и освен това е дадено, че PC е 3 и MB е 12, да кажем. И се пита, намерете страната на ромба или обиколката на ромба AMNP. И това, което трябваше да кажем е, че понеже е ромб, PN е успоредно на MB, MN е успоредно на PC, т.е. този ъгъл е равен на този ъгъл, е равен на този ъгъл и освен това този ъгъл е равен на този ъгъл, т.е. тия двата триъгълника са подобни. И понеже ако кръстим страната на ромба с хикс, тази страна пак ще е хикс, имаме, че 3 към хикс и хикс към 12, т.е. имаме, че хикс квадрат е 3,6 и хикс е 6. Защото не може да е минус 6. Защото е страна. Т.е. хикс е 6, това е 4 по 6, 24. Това е едната. Просто, да, като кажем подобни триъгълници, това е задачата, която не е очевидна и същевременно се среща на волта. Другото, което можеше да видите е тази странна задача, която имате да кажем 4, 6, 5, 8 и ви питат това колко е. И тук трябваше да забележим подобните триъгълници по първи признак, а не по втори признак. Не казахме две страни в отношение и общ ъгъл. Тук ако забелязвате АМЦ е подобен на АБ, АЦБ, АМЦ, АЦБ. Защо? Защото 4 към 6 е 6 към 9. Също като 2 към 3.
Тоест и това, третата страна е МЦ към СБ, пак ще е 2 към 3 и това е 12. Но тази на теория да не се сетите, винаги може да направите от трите страни косинусова теорема, да намерите косинуса на този ъгъл и оттам да направите косинусова теорема за големия, да намерите чрез косинусова теорема за големия третата страна. Малко по-дълго, ама да, ако не се сетите за подобието, винаги това е вариант. Вече нали, говоря за хора на явяващи се на НВО в 10 клас. Та, подобни триъгълници са това. Сега, неравенствата, всеки може да реши неравенство. Въпросът е дали ще го реши вярно. Нали, всеки почва да решава неравенството и накрая се оказва, че сте сбъркали някъде. Сега ще ви покажа как да не решавате неравенство, т.е. хванете ме къде греша, къде бъркам. Започвайки с първото неравенство. Умножаваме по хикс квадрат минус 2 пъти хикс минус 3. Получаваме хикс квадрат плюс 2 пъти хикс минус 3 е по-голямо от хикс квадрат минус 2 пъти хикс минус 3. Дръснете тук и получихме, че 4 пъти хикс трябва да е по-голямо от 0. Нали, 2 хикс по-голямо от минус 2 хикс, прехвалете, че хикс по-голямо, хикс по-голямо от 0. И да, ама това се оказва, че не е вярно. Защо не е вярно? Ами защото аз тук умножих по нещо, което не му знам знак. А когато е неравенство, нали, това ще е напълно легално, ако беше равно на едно. И ще да получих хикс равно на 0 и това ще е единственото решение. Но когато е неравенство, нямаме право да умножаваме по неща, които не сме сигурни дали са положителни или отрицателни. Защото сега аз умножих по хикс квадрат минус 2 хикс минус 3, но това нещо може да е отрицателно, може да е положително и съответно, нали, даже може и да е 0 и тогава хептен сме го оплескали, ама не може да е 0, защото е знаменател. Но да, умножавам по нещо, което не му знам знака, т.е. не знам дали този знак ще се запази или ще се обърне. Съответно, за да избягате от това, първо всеки път, като умножавате при неравенства, замислете се това, по което умножавате, сигурно ли е, че е положително и ако не е, не дейте да умножавате по него. Но как да се сблъскаме, как да се справим с тази задача след като се сблъскаме с нея? Ами, просто прехвърлете единицата отляво и направете общ знаменател. Ще стане хикс квадрат плюс 2 пъти хикс минус 3. Хикс квадрат минус 2 пъти хикс минус 3. Казахме, че прехвърляме единицата. Минус 1 по-голямо от 0. И сега общ знаменател. Няма да го махаме обаче. Правим общ знаменател без да го махаме. Х квадрат плюс 2х минус 3 минус х квадрат минус 2х минус 3 върху х квадрат минус 2х минус 3 по-голямо от 0. Разкрийте скобите. Горе ще остане 4х, както вече видяхме. Отдолу ще стане х квадрат минус 2х минус 3 по-голямо от 0. И сега, вече имаме право, понеже отдясно е 0, знаменателя да го качим в числителя, като помним, че не може да е 0. Ако се чудите защо имаме право да го направим, защото мога да умножа по х квадрат минус 2 пъти х минус 3 на квадрат, което вече е сигурно, че е по-голямо от 0, защото нали, квадрата е по-голям или равен на 0, това е знаменател, значи не е 0. И това всъщност може и да го разложим. То е х минус 3 по х плюс 1. И накрая припомням интервален метод. Сега от тук всеки го прави по различен начин. Аз просто си слагам точките, в случая минус 1, 0 и 3. И понеже нали, ако разкрия всичко, старшия коефициент ще е с плюс, почвам отгоре дясно. Ако беше с минус, ще да почна отдолу дясно. И минавам през всяко. И сега, понеже искам отгоре, защитавам отгоре. Но ако сте го правили с интервален метод, с нали, къде е плюс, къде е минус, направете си го с плюс-минус. Няма лошо. Пак ще установите, че интервалите са това. Нали, финален отговор, внимавайте, защото знаменателя не можеше да е 0. Т.е. хикс принадлежи от минус 1 до 0, което може да е 0, което нали, може да приема края на интервала и после от 3 до плюс безкрайност. Което ще забележите, че е доста различно от началния ни отговор хикс по-голямо от 0. Та, да, внимавайте да не умножавате по някакви неща, на които не им знаете знака. Защото като не им знаете знака, стават проблеми.
Опа. Съответно, другото проблемно при неравенствата беше модула. А, ако имате модули по-голямо, тогава двете решения, които получавахме, бяха с или. Ако имахте модули по-малко обаче, двете решения бяха с и. Тоест, в случая ще имаме 3х минус 5 по-голямо от 8 или, т.е. обединение 3х минус 5 по-малко от минус 8. Обаче, ако бяхме с 3х минус 5 по-малко от 8, ще да е едното и другото. А, тук 3х е по-голямо от 13 и хикс е по-голямо от 13 трети. Хикс е по-малко от хикс е по-малко от минус 1. Тоест, тук отговора хикс принадлежи на минус безкрайност до минус 1, обединено с от 13 трети на плюс безкрайност. А пък, ако имахме модул от 3 пъти хикс минус 5 е по-малко от 8, тогава щяхме да получим едното и другото, т.е. сечението, и в крайна сметка трябва да получим от минус 1 до 13 трети. Съответно, не решавайте неща, които са тривиални, защото ще сбъркате. Това тук отговора му е всяко хикс, защото всеки модул е по-голям от отрицателно число. А пък, ако тръгнете да го решавате, т.е. да разкриете модула и да направите плюс или минус минус 5, нещата, разбира се, не се получават. А, пробвайте тези двете. Някакси малко по-сложни са, защото имаме хем модул, хем квадратно, но би трябвало да се справите. Тук пък имаме два модула. Отново, ако искате да видите дали сте прави, пуснете ги през Wolfram, вижте дали сте прави. Но основното е, че като имаме модули по-голямо, трябва да е или, т.е. обединение на двете клончета, които се получават, обединение на двете решения. А ако имаме модули по-малко, модула да е по-малко от някакво число, тогава имаме сечението на двете решения. И за финал, метрични зависимости. Първо в правоъгълен триъгълник. Ако имаме един правоъгълен триъгълник, пуснем височината. Имаше няколко метрични зависимости, които ни бяха ценни. Първо, това го наричахме, нали, ако това е ABC, това е H. Това го наричахме B1, проекцията на B. Това го наричахме A1, проекцията на А върху правата АБ. И зависимостите А на втора плюс Б на втора е С на втора. Питагор. Който между другото се използва много. А квадрат беше А1 по С. Б квадрат беше Б1 по С. Височината на квадрат беше А1 по Б1. И радиуса, пак говоря само за правоъгълен триъгълник, с всичките тия неща. Радиуса на вписаната е А плюс Б минус С. След което имаше разстояние между точки в координатна система, за да сметнем разстоянието между точката, не знам, 1, 2 и 5, 7. Правехме корен от x2 минус x1 квадрат плюс y2 минус y1 квадрат. Тоест корена от сбора на квадратите на разликите от едната и от другата координата. В случая 7 минус 2 на квадрат плюс 5 минус 1 на квадрат, но наобратно ги написах. То ще е същото. Тоест, трябваше да е хиксовете са 5 и 1, а иксите са 7 и 2, но пак ще получим корен от 25 плюс 16 или корен от 41. Е дължината на разстоянието от едната до другата точка. След което степен на точка.
То не се казва степенна точка, казваше се метрични зависимости в окръжност, ама е степенна точка. Та, ако имаме точка извън окръжността, да кажем О, и тя пресича в А, Б, С и Д, то тогава ОА по АБ беше ОС по АД. Това число е степента на точка, т.е. спрямо окръжността, няма значение. Важното е да знаете това, че ОА по АБ е ОС по АД, доказва се с подобни триъгълници. Те повечето от тия се доказват с подобни триъгълници, често казвам. И ако точката беше вътре, свойството пак беше вярно. Тоест, ако имаме две хорди, и тази точка е, айде О, ма не е центъра на окръжността, нали? То пак имахме, че ОА по ОБ и ОС по ОД. И за финал имаше една формула с диагоналите на успоредник, която казваше, че ако имаме един успоредник, строим двата диагонала, а, то тогава първия диагонал плюс втория диагонал, квадратите им са 2 пъти а квадрат с 2 пъти б квадрат. Това работеше за всеки успоредник. Доказателството беше малко по-сложно. Ако ви е интересно, погледнете си го. И последната тема беше тригонометрия в 10 клас, но нали, това, което сте учили по тригонометрия в 9 клас, се включва в това, което сте учили в 10 клас, т.е. Някакси, ако пребоговаряте, по-добре преговаряйте тригонометрията в 10 и тя автоматично съдържа в себе си тази от 9. Това е от мен.